Здравейте, скъпи приятели! Вчера с нашата принцеса Лея ходихме да си наберем лапът. Аз брах лапата, тя ме пазеше, но все е нещо. Всяка година в сезона на лапата се събирам повечко и се запечатвам в бурканчета. Знам, че повечето от вас са наясно как стават нещата, но има и хора, които не са виждали и нямат представа, а биха искали да се съхранят за зимата. Значи лападът е набран. Първото нещо, което трябва да направя е да го измия много внимателно, да отстраня, ако има някакви гадинки, тревички, кал и така нататък. Аз лично предпочитам да използвам и дръжките, така че няма да ги отстранявам. И нищо сложно, започваме листо по листо, наблюдавайки добре, да го мием. И така, лист по лист, до края, въоръжени с повечко търпение. И така, след като сме си измили лапада, щателно, сме го огледали, измили хубаво от всичко, има няколко варианта, за да го направим по-нататък. Има хора, които просто махат дръжките и ги изхвърлят и използват тази част. Има други, които правят ето така. Изхвърлят и това и използват ето тази част. Аз лично, тъй като харесвам вкуса на дръжките и така да са ми хрупкавички, правя ето така. Събирам в основата на листото, колкото мога, по-големичък сноп. Докато режа, също продължавам да оглеждам и листата, и дръжките, да не би да е останала някоя жълтинка или пясък, кал и така нататък. Аз лично, като ги събира така, обрязвам дръжките и ги оставям настрани. Листата ги накълцвам ето така, доста наедричко. И ги слагам в друг съд. Вземам дръжките и тях си ги кълцам малко по-наситно. Като съвсем крайчетата ги изхвърлям. Дръжките си ги слагам отделно. И така, докато приключа с цялото количество лапът, което съм набрала. Когато имате достатъчно количество нарязан лапът, сложете една тенджера с вода да заври на котлона. Като заври, подсолете малко, но внимавайте с солта. И това, което аз правя, е да добавям на дози от нарязания лапът. Имайте предвид, че колкото и голямо да ви се струва количеството, което сте нарязали, събрали, когато го бланширате, остава многократно по-малко. Не го задържайте дълго време във водата. Ей така, само леко да се смени цвета и да омекне. Целта е да поомекне леко, да се прибере малко обема, за да го напълним в бурканчета. Това, което е правя, е слагам листата, а отделно слагам дръжките. Дръжките ги задържам малко по-дълго време, тъй като те са по-твърдички, да се изравни нивото на готвене на дръжките и на листата.
Ето, за мен това е достатъчно. Изваждам го. Изчаквам отново да заври водата и слагам следващата доза. И така, приятели, след като бланширахме всичкия лапът, с който започнахме, сме го напълнили в подходящи бурканчета по наше избор и желание. Аз съм напълнила и в малко по-големички, и в по-малки, според желанието. След това си отварям за супичка или за някакво ястие. Следващата стъпка е, вземам една достатъчно голяма тенджера, която да ми събере бурканчетата. Слагам една някаква кърпичка, парче плат на дъното. Това е с цел, когато започнат бурканите да врат, да не се блъскат в дъното и да не биде случайно да се начупят. И си ги подреждам вътре. И така, както съм ги подредила и подготвила, слагам на котлона, пълня вода леко над нивото на капачките. Няма нужда да се пълни много нагоре, тя ще се разшири и ще покачи нивото си. Изчаквам водата да започне да ври и след завирането засичам 5 до 10 максимум минутки. След това ги оставям да се охладят и ги прибирам, съхранявам за зимата. Надявам се да се възползвате, сега е момента да си консервирате лапът. Очаквам вашите коментари и въпроси. Пожелавам всичко добро и хубав ден!